Erkeksine bak sikme aşağı. Sen klip mi yapıyorsun? Klip mi yapıyorsun ağzını siksin bu? Ha? Чингера вакна. Роза, виж малко. Кажи пред битивата, от колко години тук работиш? Бабу ще знае на колко години. Плаща ли шефа? Осигуровки? Я младоженците една целувка. Аре, Борко, давай. Аре, аваре. Вербир целувка, Борко е. Роза, давай. Аваре, Борко. Oynama bizi. Oynama. Аре. Аре.